Първо трябва да сложите падналите листа, сухите треви и растения от вашата градина в този контейнер, наречен компостер. После добавяте безопасна смес, която подпомага превръщането на мъртвите растения в тор само за около месец. Наталия Александрова е една от първите в Пасарел, която решава преди 3 години да експериментира с 2 контейнера. Излиза ни много по-евтино, второ всичко е естествено и няма химикали, няма някакви други добавки, за които да се притесняваме. Така че може спокойно да си съдим зеленчуците, децата да си хапват от тях и да е всичко естествено. Столичната община дава безплатно контейнерите и сместа за компостирането. Ако идеята ви се интересува, можете да се запишете и от до година да имате безплатна екологична тор за градината си. Контейнерите са 600 литрови, което е достатъчно за наторяването на 1-2 декара. Който желае, може да се обади в Столична община, да попълни анкетна карта или в района, или в Столична община, да заяви, че има желание и интерес и това ще бъде включен в програмата. За сега програмата се прилага само в Столичната община, но се очаква интереси от други райони, стопанства и дори предприятия. За BTV новините, Борислав Лазаров.